Здравейте, днес ще ви покажа как да си направим ето такава гривна с маниста. За целта ще ви трябват маниста с ластици, ето такива. Такива. Сега ще ви покажа как да ги вкарате в случай, че не знаете. Взимате манистото и един ластик и просто вкарвате ластика в манистото. Така. Добре. Ще ви трябват още ето такова мини станче. Някои го наричат прашка, други виличка, пръщчета, зайче. Аз го наричам мини стан и една голяма кука. За захващането на гривната може да използвате S-образна кука или C-образна кука. Така. Първо, взимате един червен ластик и го слагате на осмица. Така, надявам се, че виждате. Слагате го на осмица. След това слагате някакъв друг цвят. Например, аз ще взема жълт. Секунда само. И го слагате така. Обикновено. След това взимате червен цвят с манисто. Взимате червения цвят с манистото и го слагате така. Така. След това прехвърляте частта, която сложихме на осмица, най-долната част. Но прехвърляте и жълтата част, която сложихме на нула. Трябва да ви се получи нещо такова. Така, за да седи само манистото. Отгоре след това слагате един жълт ластик с манисто. Така, най-обикновено. И прехвърляте червения ластик. Така. Така да ви се получи така нещо. Нещо подобно. Взимате следващия ластик. Аз хванах зелен. И отново го слагате по същия начин. И прехвърляте жълтото. Така. След това слагате лилаво. И прехвърляте зеленото. Така. Вече виждате горе-долу как се получава. След това вземате сиво и отново го слагате по най-обикновен начин, ето така. И прехвърляте
лилавото. След това, след като сме взели всичките цветове, които подред са червено, жълто, зелено, лилаво и сиво. Започваме от начало, като слагаме червено. Извинете, ето това не биваше да става и ластичето се измъкна. Но все пак ще ви покажа как пак да го върнем. Мушкаме ластика в манистото. Дърпаме. Така. Слагате го пак по необикновен начин и прехвърляте сивия ластик с манистото. Дърпате малко отпред. Следващия ластик е жълт. Ето пак не се извадил. Явно нещо не го слагам както трябва. Но както и да слагате жълтия ластик с манистото. И прехвърляте червения. Сега идва ред да сложим зелен ластик. Тук слагаме зеления и прехвърляме този отдолу, който при мен е жълт. След това слагате един ластик с лилаво манисто на вашето мини станче и отново просто по най-обикновен начин прехвърляте долния зелен ластик. Вече мисля, че схванахте, няма да ви обяснявам, нали, пак така за всяко манисто. Мисля, че вие дори изгледане, дори не сте схванали, ще разберете. То е просто, според мен. И накрая ще ви покажа как да си сложите кукичката, която е, както казах, няма значение дали е S или C-образна. Стига само да захваща гривната. Това е най-важно. И ще ви покажа също, ако не ви стигнат манистата и гривната е много малка за вашата ръка, както сигурно при мен ще стане. Ще ви покажа как да довършим. Мисля, че вие знаете, но за всеки случай ще ви покажа. Отново слагаме жълт ластик. Поне той на мен ми идва наред. И прехвърляме червения. Сега аз няма да слагам зелен, защото моите свършиха. И следващия е лилав. Последния ми лилав. Слагаме го. Така. Слагаме го. И отново прехвърляме жълтия ластик. Така. Сив. Премятаме лилавия. Ето това, както виждате, няма да е достатъчно за моята ръка. Имам още малко маниста, знам, че няма да ми стигнат, за това ще ви покажа. Така, след сивия идва ред на червен, който пак по най-обикновен начин слагаме.
това последният ми жълт ластик. Прехвърлям червения. Така, аз вече нямам зелен и лилав, затова слагам сив. Сив ластик и прехвърлям жълтия. Така, отново слагам червено. То се измъкна. И за всеки случай пак ще ви покажа. Просто вмъкваме ластика и от тази страна издърпваме. Слагаме червеното и премятаме сивото. Така. След това, понеже на мен ми останаха две маниста, розово и червено, взимаме розовото, слагаме го по най-обикновен начин, както сложихме и другите. И премятаме долния ластик, който в моя случай е червен. Ваша може да е жълт, зелен, лилав или сив дори. Няма значение, просто трябва да прехвърлим долния ластик. И слагам последния червен ластик. С манисто. И прехвърлям розовия. Така. Това може и да стане за моята ръка. Сега ще пробвам. Още малко трябва да е дълга. Ще ви покажа горе-долу как изглежда. Така. Сега ще ви покажа просто как да я довършим. Вземете следващия цвят. На мен трябва да ми е жълт. Затова просто взимам един жълт ластик. Най-обикновен жълт ластик без манисто. И го слагам по същия обикновен начин. И прехвърлям долния. Така. След това взимам зелен. Просто продължавате гривната, като слагате ластици без манисто. Поред на цветовете. Го прехвърляте. Така, според мен това ще ми стане. Да, става ми. Сега ще ви покажа как да го захванете. Вземете това зеленото ластиче с капа. Го вземете от тази страна, после и от тази страна, за да стане така. Виждате, предполагам, ето така. И вече идва реда на S-образната кукичка или C-образната кукичка. Няма значение какъв вид имате, стига да захващате гривната. Аз ще използвам сега C-образната, т.е. тази. Да, взимаме най-долният ластик, моя червен, и си го слагаме на двата пръста. Ето така. Слагаме C-образната кукичка. Ето. Така. След това отново се връщаме горе, където изваждаме ето тези два ластика и ги слагаме на двата си пръста отново и захващаме с другия край. И ето така изглежда нашата гривна с маниста. Според мен е доста хубава. Така. Това беше всичко от мен. Надявам се клипа да ви е харесал или да ви е помогнал. И до скоро!